Здравейте на всички! Ще направим едно кратко видео за координатните системи в CVL 3D и в InfraWorks, как може да съставяме потребителски координатни системи и как може да обменяме информация между тях между програмите CVL 3D и InfraWorks. Сега в момента съм отворил един модел, който е в CVL 3D, който мога да видя по координатите, че се отнася за 70-та година координатна система, която е зона К7, което съответства на Североизточна България. И по координатите на този модел, това са декартовите координати на AutoCAD-а, знам, че става въпрос за там. Намира се близо до генерал Тошево. Всъщност тук има прокарани, направен е CVL 3D терен и има прокарани различни пътища, които минават покрай нивите, за да обслужат различни зони, които се намират на определени места около тези ниви. Направени са също така и надлъжни профили по съответните оси, като примерно бихме искали от CVL 3D да прехвърлим тази информация към InfraWorks програмата, така че от такъв чисто инженерен вид да премине към много по-визуализационна среда за обмяна на може да направим видеа в InfraWorks, може да направим различни картинки, които да бъдат така за широката публика. Това обаче не може да се осъществи само и единствено на база декартовите координати на AutoCAD, а трябва да се направят следните неща. Трябва да имаме съответните дефиниции на координатна система като XML файл. Това е първото нещо, което се изисква. Аз ще ви отворя една такава дефиниция на XML файл. Практически отворил съм XML файла с Internet Explorer, защото отцветява и по-добре ги подрежда. Всъщност, ето това е описанието вътре. То е текстово, бих могъл да го отворя и с текстови редактор. И примерно мен ще ме интересува К7, какво представлява координатната система. Представлява наименование, представлява какъв е кода на височинната система. Практически малко по-надолу е настроена тази височинна система да е елипсоида на Красовски, основния меридиан да е Гринвичския меридиан, а в неговата проектна система е стъпил върху този елипсоид на Красовски. Описани са двете оси и също така са описани, това е най-важното нещо за тази координатна система, къде спрямо географската дължина и географската ширина се намира центъра на нашата координатна система, която е 70-та година, зона К7. Това е началото на координатната система и спрямо географската координатна система, спрямо елипсоида на Красовски, а пък ето това е коя е началната стойност на нашата координатна система спрямо изток-запад и началната стойност спрямо север-юг. Тоест това е спрямо оста, която дефинира изтока и запада. Нали, колкото по-назапад отиваме, толкова по-се доближаваме до тази стойност, а колкото по-наизток, толкова по-вече увеличаваме. Тоест това е най-малката стойност, която може да имаме спрямо изток-запад, а пък това е най-малката стойност, която може да имаме спрямо север-юг. Ако направим отрицателна стойност, то отиваме в друга зона, в лявата зона. Така е дефинирана този файл с координатните системи. Това е такъв файл, който се нарича Library. Всъщност вътре в този XML файл няма една координатна система, а са налични 4. Така че когато се върна в CVL 3D, всъщност мога да добавя този файл и да присвоя координатна система K7 към моя модел. Мога да отида ето тук в този падащия списък и да дам Planning and Analysis секцията, която ще ми включи Map 3D функционалността в CVL 3D. Map 3D е вградена програма в CVL 3D и тя има различни команди, които са свързани с координатната система, като
те се намират в секцията Map Setup. Имаме такава команда, която е, команди, които са съставени за съставяне по наши си, примерно по някаква таблична. Ако ги имаме написани на листче, може да си ги вкараме ето тук в Създай координатна система. В самото library ние имаме описание на съответните координатни системи, които имаме тук. А ако искаме да вмъкнем координатна система от външен файл, ние имаме команда, която се отнася към тези, към тези файлове. Командата се нарича map, която е първата, която е съответства, че това е map3d команда. След това имаме cs, което е съкратено от coordinate system, и след това имаме library import. Значи map, cs, library import. Това е команда, която вмъква такива XML файлове, които вътре имат зададени координатни системи. В момента, в който задам да ми вмъкне тази координатна, този XML файл и дам ОК, програмата долу ще ме пита за всички координатни системи ли искам да вмъкна, и аз ще кажа всички, при което програмата казва, сега в момента прескочих 13 дефиниции, нали, 4 координатни системи, защото практически вече съм си ги дефинирал в този CVL 3D модел. Иначе, когато нямате този файл предварително вкаран, автоматично ще ви напише, че successfully, нали, че успешно е вкарал съответните дефиниции и съответните координатни системи. Мога да отида на ето тази команда assign. Ще видя, че сегашната координатна система, която използва този модел, е грешна, не е вярна. За да се осъществи вярната, просто ще напиша да търси по код BG, и по код BG съответно ще избера координатна система K7 и ще дам assign. Следващия път, когато натисна бутона Assign, всъщност ще видя, че сега в момента модела използва K7, зона K7 на координатна система 70-та година. Ще запиша този модел и ще се прехвърля към InfraWorks модела, към InfraWorks програмата. Ще изчакам само да се запишете, като е голям модела. И след като се запише, отивам в InfraWorks, и в InfraWorks ще използвам ето този бутон, който се нарича Model Builder. Аз практически предварително съм си направил вече модела, който ще използваме. Предварително съм го заредил, но това е за да се спести време за видеото, но всъщност, когато натисна Model Builder, нали, това трябва да се направи предварително. Може да се потърси съответното място, ако се напише, примерно, генерал Тошево, хоп, тъй като там се намира съответния модел, и ето веднага, нали, ни намира къде се намираме. Тук се пише името на модела, примерно така, и трябва да задам коя е границата на нашия модел, който ние искаме да дефинираме. Примерно бих искал ето тази част да дефинирам, и забележете, докато съм под 200 квадратни километра е черна цифрата, в момента, в който ги надхвърля, автоматично се получава червена цифра и програмата ще ми каже, че не може да ми направи модел, който е по-голям от 200 квадратни километра, но бих могъл да направя модел, който е до 200 квадратни километра, да го запиша и до 5-10 минути на мейла ще получа, че съм получил такъв модел, и нали, че програмата ми е свалила такъв модел, и ето тук ще се появи съответния модел. Аз обаче вече съм го направил, така че директно ще отворя модела, който предварително съм свалил. Така, ще го ориентирам спрямо севера, за да е по-ясно, и всъщност ще вмъкна нашия модел. Преди да го вмъкна, само ще покажа в Model Properties. Ето тук е координатната система, която е по условия на InfraWorks. Тя е LL84. По условия вие няма да имате в началото K7, BGS 2005, K3 и така нататък. Но когато вмъкнете
поне един CVO 3D модел, в който присъства такава потребителска координатна система, автоматично тя ви се появява в списъка с координатните системи в InfraWorks. Сега аз ще го оставя LL84, нали, тъй като симулирам, нали, такава координатна система, която все още я нямам, но независимо, че координатната система е географски ширини, а географската система, която ще вмъкна от CVO 3D модела, е 70-та година, InfraWorks автоматично ще намери къде се намират местата и ще ги къде се намират обектите и ще ги разположи на правилното им място, защото ние помним всъщност, че в този XML файл, който ние вкарахме като координатна система в CVO 3D, всъщност тя стъпва на географските ширини и географските дължини и ние практически имаме възможност да използваме точните места. Тоест, програмата ще преведе 70-та година към координатна система LL. Така че всъщност, когато задам сега вмъкване на CVO 3D модел и кажа да се вмъкне този файл, който изкарах който записах с координатната система, независимо, че е различна координатната система, практически програмата ще ми каже, че двете координатни системи са различни, но тези обекти ще бъдат вмъкнати на тяхното място, тъй като координатна система 70-та година е описана коя е началото на тази координатна система спрямо географските координатни системи, спрямо този елипсоид на Красовски. Така, тук ще махна терена, тъй като терена по-трудно се вижда, и ще вкарам само два от пътищата. Тоест, ще го кажа да ми вмъкне, това са осите, които прочита от CVO 3D модела. Те ще се появат ето тук. Ще дам конфигър на вмъкнатия модел и ще кажа тук от първия до 15-я ще огранича тези пътища да вмъкна само път номер 12 и път номер 13. Така че тя ги знам, че се намират ето тук в тази област и мога да им кажа какъв вид обект да бъдат. Съответно те ще бъдат компонент road, нали, такива, които са компонентни пътища в InfraWorks. В geolocation, независимо, че е различна координатната система, че е K7, то ще си намери точното място на нея и всъщност е и тук на tooltip мога да напиша, че те са примерно това са проектни пътища. Така, в момента, в който се съглася, автоматично програмата ще ги вмъкне тези модели и ще каже, че всъщност има разминаване между координатните системи, но въпреки това разминаване, всъщност те си се монтират на съответното място. Къде е това място? Мога да дам десен клик Select Features и да видя, ето го единия път, ето го другия път. Нали, това са двата модела, които се вмъкнаха от това са двете оси, които се вмъкнаха от CVO 3D модела и както виждаме те си отиват на правилното място, нали? Т.е. те минават покрай нивите, нали, там където е разделителът между съответните ниви. Така че вече, нали, имаме нашия модел и всъщност мога да отида на Model Properties. И ето тук вече ще ми се е появила K7 координатната система, тъй като вече поне един път съм вмъквал CVO 3D модел. От тук нататък моя InfraWorks ще е трениран да има съответно този K7 модел. Ще задам OK и всъщност мога да продължа да работя в тази координатна система. Но както виждате, дори да го бях ставил на LL84, всъщност програмата автоматично превежда от координатна система 70-та година директно в географската система. И съответно тук може да се направят най-разнообразни промени. Могат примерно да задам различни
нали, примерно да изтрия едното платно, да изтрия и другото платно, крайното, нали, понеже то ми е добавил две такива платна, които са ляво-дясно, а пък примерно мога да уширя тези платна, тези пътни платна, примерно да са по 4,5 с определена дълбочина, определен наклон, и когато задам ОК, ето тук това дясното платно ще стане с по-голяма ширина, отколкото лявото, и бих могъл на различни места да оказвам, примерно да се да се добави, примерно да добавям такива допълнителни компоненти, като например мога да добавя примерно пътно платно, което да бъде от единия край. Примерно бих могъл да сложа допълнително платно, което да бъде, кажем, ето в тази част, и мога също така да укажа колко да бъде дължината на това уширение. Така че ето, нали, по такъв начин мога да добавям допълнителна информация към нашия InfraWorks модел и всъщност да постигам желания ефект, който искам да използвам. И вече когато е готово тук, мога обратно да го върна в среда на Civil 3D. Така, надявам се да е било полезно за вас. Показахме как могат да се вмъкват координатни системи, да се настройват модели, да се вмъкват от Civil 3D към InfraWorks и съответно в InfraWorks да се облагородяват, нали, да се добавя още информация за дадения модел. Успешна работа и приятен ден!